Очаквам тази вечер да стане паприкаш. Ти знаеш, че моите потури имат дупка. Това е тата потия. Зърната ми настрахва. Тирка ще е топ. Даниел и гостите ще бъдат под масата или над масата. Ти защо гледа да ми разваляш кадата? Мокни малко. Това е положението. На здраве! На здраве. Аз съм ти го дала вече, дръж си го. Така се прави в живота. На Барбито ще му разбия муцуната след малко. Може да се каже, че малко демонстрация и са това. Той просто обича да провокира. Аз съм много отговорен човек. Скромността е качество, което трябва да се показва само в дадени ситуации. Хубаво е да знаем в крайна сметка кои сме, откъде сме дошли. Някакво много чисто, много автентично. Едно ние сме дошли в космоса. Сбъднахте ми една огромна мечта. Нашия девиз е «Аз искам и мога да го направя». Живота ми е един и ще го живея така, както аз искам. Нека говорите. Знам кой съм, знам какво правя, знам защо го правя.